За първи път у нас от 60 години се строи затвор. Той се намира между Дупница и село Самураново. За него, знаете, се говори отдавна, но прогнозите са, че сега той ще посрещне първите си обитатели през април до година. Само по ново Стоян Нешев и операторът Кирил Караджов отидоха на разходка с правосъдния министър Крум Зарков в първия затвор без решетки. Вижте. Тук се случва нещо, което не се е случвало повече от 60 години в България. Строи се не само нов затвор, но нов комплекс. Който на практика не отговаря на представите за затвор в България. Намира се в полите на Рила, между Дупница и село Самураново, на метри от действащото затворническо общежитие. Това, което вие наричате супермодерен затвор, е всъщност затвор, който отговаря на стандартите не само за престой вътре, но и стандартите за работа с затворници, така че като излезат да не извършват повече престъпления. 400 осъдени ще излежават наказанията си в 200 килии, но без решетки. Във всяка по двама затворници. Строим със средства по норвежкия финансов механизъм. Трябва да бъдем благодарни на норвежката държава, че ги предоставят. Те са предоставени от много време. По една или друга причина работите така и така не започваха. Осъдителните решения от Страсбург са едно. Но тук става дума да дигнем нивото на цялата система. И престоя в затвора не е самоцел. Това е много важно да се разбере. И макар все още да няма килии, строителството напредва с бързи темпове, отчитат от Правосъдното министерство. Това е едно много модерно съоръжение, което включва 8 сгради, които се строят на два етапа. Каква е площта, на която се строи цялата този комплекс? Площ, това са бивши военни поделения и е над 100 декара. Колко струва? Целият проект е без ДДС около 35 милиона лева. Най-вероятно ще се чуят и такива критики, че много либерално всичко ще изглежда, се едно не си в затвора, а си на хотел. Няма как да изглежда либерално, просто това е един стандартен затвор, който отговаря на всички европейски стандарти. Просто няма да има решетки, но прозорците са от закалено стъкло и не могат по същия начин, както ако има решетки, те няма да имат, ще бъдат ограничени. Имайте предвид, че цялото съоръжение ще бъде опасано от 6 метрова бетонна ограда, след което ще има втори периметър, втора 5 метрова ограда. Ще бъде снабдено с най-модерната и съвременна охранителна техника. Ще има училище, библиотека, параклис, както и производствени цехове, в които затворниците ще работят. Тук ще бъде изградена тъй наречената Halfway House. Това е къщичка на средата на пътя. В нея лишените от свобода, на които им остава кратък срок от изтърпяване на присъдата, ще бъдат настанявани примерно за последните 6 месеца от присъдата, преди да излезат отново в обществото, като те, за да придобият социалните умения да се грижат навън за себе си, ще им се налага чисто битовите неща, като това да се изпере, да се изготви, да го осъществяват тук в тази къщичка Halfway House. Тези нововъведения ще оскъпят ли престоя на един затворник? Не. Не. Реално тук нямаме финансиране от държавата по отношение на строителството и обзавеждането на това съоръжение. А в момента каква е ситуацията? Каква е моментната снимка? Има ли недостиг на места в затворите в България? В момента не. Ние имаме 12 действащи затвора в България, в които има настанени към момента някъде около 6000 лишени от свобода. Сега се насочваме към основния корпус. До него ще бъде мултифункционална сграда, в която ще е настанен кухненския блок, медицински център, пералното помещение. Като медицинския център ще има и изградена топла връзка с основния корпус на затвора. Зад тях се намират и двете работилници, в които лишените от свобода ще могат да полагат труд. Ще има и хотел, но само за служители. На това място ще бъде изграден учебен център за 100 човека, в който ще се обучават служители на Главна дирекция охрана, както новоназначени, така и минаващи последващи обучения, защото за нас, като ръководство на Министерството, е много важен човешкия фактор и считаме, че инвестицията в добре обучени служители е много важна за цялата система и въобще за цялото ни общество. Към учебния център ще бъде изграден и хотелска част, пак за 100 човека, тъй като това са хора, които
ще бъдат с откъсване от работните си места или преди да постъпят на тях и по-дълго време ще трябва тяхното обучение. Заради новия затвор няма да бъдат закривани стари. Всъщност, кой е най-големият проблем на затворниците днес? На различни неща, както от условията, при които търпят наказанията, така отношението. Някои се жалят и от храната, която получават, или че не им се осигуряват достатъчно свиждания. От различни неща. Всеки човек е с проблемите си. Новият начин за превъзпитаване на осъдените ще намали броя на рецидивистите. Надява се правосъдния министър. Затворниците са си затворници. И самото място само по себе си не решава проблем. Става дума за нов начин на работа. Не за техния престой толкова, не за кухнята или за 4 квадратни метра, а за нов начин на работа с тях. И като казвам работа, това става дума за усилия. От страна на затворническата администрация от една страна, но и от страна на лишение от свобода от друга. Ако той не иска, няма. И тогава ще изкара живота си на такова място. Засъбуди се Стоян Нешев.